Ето, тук е била силажната в кавички яма на биопроизводителя, след която не никне и трева и за които насипи и купчини ние сме сигнализирали всички възможни заинтересовани институции, включително господин Нено Димов, директора на РИОСВ Пловдив, Агенцията по храните, абсолютно всички институции, че това нещо не е нормално да се случва и в същия момент този инвеститор има технологичен проект от фирма частна, която твърди, че материала, който вече е използван и след него, както виждате, нищо не вирее, е в силажни ями, 3 силажни ями по 10 декара с 6 или 9 метрови бетонни стени, а на практика виждате какво има. И всички институции идват и проверяват и го виждат и остават слепи. Междувременно, обикаляйки обекта, насякъде мириши на вкисната органична маса, което, забележете, след всичките сигурно 200 проверки на РИОСВ Пловдив, в нито една не се констатира миризма извън площадката на инсталацията. Значи, ето и господин кмета Красимир Минков е тук и той души. Тези хора явно имат някакви различни сертификати от нашите, но факт е, че този обект е залят със стотици, сигурно вече с хиляди жалби и никой не взима мерки по въпроса. Освен някакви частични минимализирани промени по двора, които за нас и за нормативите, които сме получили като изисквания за такъв тип производство, просто не ги покриват. И така си играем на коте и миши вече 2-3 годинки. И господата, начело на министъра на околните среди и водите, скандалния министър на околните среди и водите Нено Димов, не прави нищо по въпроса. Излъга населението 3 пъти. Един от поводите беше, че ще спре новото инвестиционно намерение, ако има входиран сигнал от друго ресорно министерство, че има проблем. Той не го направи. Изпрати го на съд РИОСВ Пловдив с решението им. Второто нещо, което ни излъга, може би са и повече нещата, просто в момента не ги помня, защото от всякъде ни лъжат, е, че ще се организира кръгла маса с всички министерства по повод проблемите в труд, за да спрат да си подават топката. Това също не се е случило. Ето виждате, дори имотът да е частен, тази гледка е неприемлива. Какво прави РИОСВ Пловдив и Нено Димов? Нищо не правят. Това е положението. Продължаваме. Няма да спираме до тук. Така че за сега това е. Търсим промяната.